Вие слушате Радио К2, аз съм Деница Гацинска. Темата е Европейския съюз изглежда единен, но в действителност дали е така? Ще се задълбочават ли различията между страните членки? И шест член на делегация от Движението за права и свободи ще вземе участие в работата на Конгреса на Европейската либерална и демократическа партия, който се провежда в Дъблин, Ирландия. Какви са очакванията от Конгреса на Европейската либерална и демократическа партия? По тази тема сега ще разговарям с Метин Казак, депутат от Алианса на либералите и демократите за Европа в Европейския парламент. Здравейте, господин Казак! Здравейте на вас и на вашите слушатели! Както обявих, шест члена делегация от ДПС участва в работата на Конгреса на Европейската либерална и демократическа партия, който се провежда в Дъблин, Ирландия. Какви са вашите очаквания от този конгрес като делегат? Наистина, днес и утре Конгресът на европейските либерал-демократи ще заседава и ще приеме много важни документи, резолюции, манифест и общо взето ще набележи онези насоки на бъдещото развитие на либерализма в Европейския съюз, които ще позволят обединените усилия на либералните партии в Европа да допринесат за преодоляване на проблемите и за посрещане на предизвикателствата пред съвремието ни, особено свързани с социално-икономическата и финансова криза, пред която е изправена не само Европа, но и света, и следствие на която надявам се да излеземе още по-силни с оглед и на предизвикателствата на глобализиращия се свят. Аз мисля, че и ние като либерали тук сме представители на Движението за права и свободи и на МЦВ, ще успеем да дадем своя принос и нашата позиция също ще бъде в синхрон с тези общи усилия. Господин Казак, на думи Европейския съюз изглежда единен, но в действителност дали е така? Според вас ще се задълбочават ли различията между страните членки? Да, разбира се, това е един от основните критични моменти в дебата, който се провежда между партии от така наречената Стара Европа и между тези от новоприетите страни членки. С каква скорост и в какъв формат трябва да се движи по-нататъчната европейска интеграция. Тук искам да отбележа, че съвсем наскоро беше публикувана една книга на лидерът на Алианса на либералите и демократите в Европейския парламент Гивер Хофщад и на лидера на европейските зелени Даниел Кон-Бендит, в която се дава пътят, по който трябва да продължи евроинтеграционния процес, а именно задълбочаване на интеграцията, засилване на синхрона и изграждането на още по-тясна институционална рамка в Европа, нещо, което се нарича образно европейски федерализъм. Защото само по този начин ще се отговори на предизвикателствата и на все по-нарастващата тенденция за надмощие на националните интереси или надмощие на тесно регионалните икономически интереси и страхове от глобализацията, които започват да доминират над общите европейски ценности, върху които беше изграден и се развива Европейския съюз. Общност на споделени ценности, свързани и с правата на човека, и с налагането на онези ценности, които, чрез които фактически Европейския съюз е привлекателен и в останалия свят. Аз мисля, че Конгресът ще даде верната насока, верният път, и това ще бъде особено осезаемо, надявам се, на предстоящите избори през 2014 година за нов Европейски парламент и новата Европейска комисия, която ще се създаде. Ние като либерали имаме амбицията да предложим свои кандидати за всички ключови постове след тези избори, за да може наистина гласът на центристите да бъде чути, да също да бъде решаваш при вземането на решение за бъдещето на Европейския съюз. Как ще коментирате предложението на канцлера Меркел за създаването на бюджет на еврозоната, с който да се компенсират държавите членки за направените реформи?
Аз мисля, че това е едно предложение, което заслужава да бъде обсъдено внимателно. Ние като либерали смятаме, разбира се, че всяка държава трябва да се придържа стриктно към ангажиментите, които е поела с договорите, и да спазва необходимата фискална дисциплина. Смятаме също така, че общият механизъм за контрол над бюджетните политики на страните членки трябва да е достатъчно ефикасен, за да поддържа еднаква степен на изпълнение на тези ангажименти и на тези критерии, но това в никакъв случай не трябва да бъде за сметка на необходимостта всяка страна да отделя средства приоритетно за онези области, в които тя е в по-уязвимо положение спрямо общото развитие на Европейския съюз и там, където трябва да се насочат повече средства. В този смисъл смятаме, че трябва да има гъвкавост и, разбира се, стриктно спазване на изискванията от Маастрихт. По време на Конгреса на Европейската народна партия в Букурещ, нашият премиер Борисов заяви: «Поскарах се малко на държавите, които само искат пари от Германия, а в същото време не си привеждат бюджетите и дефицитите в съответствие с маастрихтските критерии. Защо се налага България да се кара в качеството на кои? На най-бедната държава в Европейския съюз? Не ви ли звучи много подмазваческо това изказване спрямо Германия?» Разбира се, това изказване е доста така самонадеяно, смея да кажа. Разбира се, тази бюджетна стабилност, фискална стабилност, която ние имаме и която, разбира се, не се дължи на това не е постижение на настоящото правителство, това беше постигнато още по време на управление на тройната коалиция. За съжаление, голяма част от това, което беше натрупано като фискален резерв, тогава беше изхарчено, незнайно за какво. Но аз мисля, че тук е по-важно да се отбележи друго, именно, че не е достатъчно само да имаш фискална стабилност, трябва да направиш всичко възможно да създадеш стабилен икономически растеж, да привличаш нови инвестиции, да създаваш нови работни места. Нещо, което, за съжаление, в България не се наблюдава, тъкмо обратното. И това по този начин съвсем не способства България за общите усилия на Европа за излизане от кризата. Тоест, това, че имаме, що горе, финансова стабилност, съвсем не значи, че ние така изпълняваме останалите критерии за устойчиво развитие. И мисля, че тук трябва да се насочат усилията на българското правителство, а не размахване на пръст на други, които в икономическо отношение, социално-икономическо отношение са доста по-напред. Господин Казак, защо Европейската комисия ни критикува за избора на съдии в Конституционния съд и защо се налага Европейската комисия да ни критикува 3 месеца след като излезе 5-годишния доклад за България по механизма за сътрудничество и оценка? Взехме ли си поуките от него? Явно не сме си взели поуките. Явно е от оценките на Европейската комисия, от оценките на независими наблюдатели, на журналисти, на неправителствени организации, че в България основната невралгична точка е реформата в съдебната система, липсата на доверие от страна на гражданите към правосъдието и общо взето не до там урегулираните отношения между изпълнителната и съдебна власт. Все още, за съжаление, явно е, че се наблюдава тенденция към опит за подчиняване на съдебната власт от страна на изпълнителната, нещо, което особено тревожи, и това е в основата и на критиките на Европейската комисия. Явно не сме си взели поуки, явно рецидивите от едно такова вмешателство продължават, и докато тези съмнения не бъдат премахнати, едва ли ще може да очакваме един по-положителен междинен доклад на Европейската комисия по този система за мониторинг. Така че аз мисля, че управляващите трябва много внимателно да си дадат сметка за това, да погледнат активно на тези критики и да променят цялостното си отношение и система към тази проблематика. Ние им посочваме по какъв начин това да стане и, за съжаление, чуваемостта е доста слаба.
И вицепрезидентът на Европейската комисия, комисар по цифровите технологии Нели Крус, настоя българският премиер Бойко Борисов да предприеме адекватни мерки, за да осигури медиен плурализъм в България. По време на срещата на Нели Крус с българските медии, Илияна Беновска заяви, че ако не се вземат спешно мерки, след парламентарните избори до година България вече ще се е превърнала в тоталитарна държава, свободата на словото ще е мъртва, а демокрацията ще е в кома, и призова Европейската комисия за мониторинг над медиите в България. Какъв е вашият коментар? Да, разбира се, ние като либерали и демокрация сме особено чувствителни на тази тема. Не случайно под патронажа на Алианса на либералите и демократите в Европейския парламент се проведоха дискусии именно по тази тема, защото свободата на медии, свободата на изразяване е от ключово значение, основополагащ принцип на Европейския съюз. И затова смятам, че към този въпрос трябва да се подходи изключително сериозно, с оглед на това, че само при едно свободно волеизявление, само при наличието на достатъчно гаранции за свобода на изразяване и за свобода на медиите, гласът на гражданското общество реално би могъл да бъде чут и да повлияе на управляващите, а не само гласът, т.е. не да се чува гласът на управляващите опосредствено чрез медии или чрез структури или чрез организации, които отгласят на управляващите, а наистина да има реален плурализъм. Аз затова смятам, че този дебат трябва да продължи не само в Европейския парламент, но и в България, в различните съюзи на издатели, на медии, с участието на самите журналисти, за да може наистина да се постигне най-доброто решение. Ще ви посоча един актуален пример. Как оценявате факта, че вестник Монитор цензурира посланника на Германия целенасочено, за да се избегне критичен сблъсък с темата за свободата на медиите в България, и немският посланник в откритото си писмо посочва още, че като гражданин на Европейския съюз и с това член на ценностна общност, която категорично се застъпва и ангажира за свободата на медиите, не може да толерира опити за потискане на критика. Цензурата инструмент ли е за просвещението на нацията? Вижте, аз не мога да коментирам конкретния пример, защото не съм запознат достатъчно с детайлите, но, както ви казах, принципната ми позиция е, че не бива да се допуска каквато и да е цензура. Би трябвало всеки да има възможност неговото становище, неговата позиция да бъде достатъчно ясно, аргументирано и обективно чут, пресъздадена и да може да бъде ясно разбрана. Така че в този смисъл смятам, че е необходимо съюзът на издателите на медии етичната комисия, който действа по силата на етичния кодекс на журналистите, тук да вземе отношение, за да може наистина да не се допускат каквито и да е съмнения за каквато и да е цена. Благодаря ви за вашето участие, господин Казак. Пожелавам ви успешен ден. Благодаря и аз. Разговарях с Метин Казак, депутат от Алианса на либералите и демократите за Европа в Европейския парламент, по темата Европейския съюз изглежда единен, но в действителност дали е така? Ще се задълбочават ли различията между страните членки и какви са очакванията от Конгреса на Европейската либерална и демократическа партия?